уважаеми колеги, първо да кажа честит празник, защото днес е особен ден. На този ден, след столетия неканонично отстраняване, възкръсва Българска православна църква със султански ферман под името Екзархия. През 1870 година, така че това е ден паметен за мен, поне много повече, отколкото сам Стефанския договор, който ще честваме след няколко дни, с много голямо основание, което сега няма да разисквам, защото не е това темата на разговора. На второ място, не, на първо място, но нямаше как да не започна от тук, искам да кажа, да споделя с вас искреното си вълнение пред портрета на този наш учител, който беше и първият мой духовен наставник, без да го искам. Просто така се случи, че 90-та година по повод на нещо си беше пак. Написах първата си статия за митрополит Тимен Търновски и Стамболовия режим. Сигурно някой ме посъветвал, че има един благ човек в центъра на София, също Родондата, в църковно-историческия архив и музей и прочие, където беше канцелярията на църковата, една скромна стая. Почуках един съдобед на вратата и слушам, казах му колко съм млад и нямам една година в стаж като асистент и брада даже нямах. И казвам, аз тук съм написал нещо за Тимен Търновски и Стамболов. И че викам, поле ще кажеш, само ти не си писал за това. Ами да, колега, дайте да видим. И излезе първата републикация в духовна култура, която няма как да забравя, като всеки от вас, който е виждал името си на хартия. Добър кръстник е. И така, с това нескрито вълнение, че пред такава отбрана аудитория, моята скромна личност, която е свързана с нашето културно наследство, 2005 година в нашия факултет исторически направихме една магистърска програма културен туризъм, която нямаше менеджерско предназначение, ами целта да използва знанията, уменията на нашите колеги етнолози, археолози, географи, историци, за да научи студентите магистри как да представят и да знаят първо огромното културно наследство на България и на Балканите по възможност. И тя има и до сега голям успех. На нейна основа създали бакалавърска така специалност. Та оттам, както и от моето вече 24 годишно преподаване на нова българска история, което включва и предосвобожденската нова история, тази искра. Темата е много специфична, разбира се, много актуална. Да се разбереже, че тя е пресечна точка не само на европейските приоритети и ни приобщава към голямата идея България културен център, а пък Търново европейска столица на културата, и то не само днес, тя си е такава отдавна. Това е нещо, с което в неправославния смисъл може да се похвалим, да не кажа гордея, нещо, което не отличава от другите. Аз не случайно съм започнал моите записки, които от време на време ще поглеждам, защото няма как такъв голям материал да знаеш на Исус. Започвам от това как културното наследство, културно-историческо наследство и културните ценности като термини влизат в европейската и световната правна лексика, именно след Втората световна война, и стават нормативно съдържащи понятия. Благодарение на един куп документи на ЮНЕСКО, които все повече и повече разширяват тяхното съдържание. Вероятно за много широката аудитория, не е запозната с тяхното значение, все още това означават величествени руини, бивши замъци, манастири и всичко такова. А всъщност последните години, последните десетилетия даже, все повече духовни ценности и други културни феномени се присъединяват към разбирането и широкото понятие за културна ценност, културно-историческо наследство, което ако добавим към нашето традиционно наследство, материално от Великотърновския край, то става наистина необозримо не само за една лекция, не само за един ден, но и за един бакалавърски цикъл. Наистина много богато. Няма други областни градове, които могат да се похвалят с такова наследство, и няма друг университет, в който историк-преподавател, докато говори за нещо от миналото, може да го посочи от прозорец. На мен ми случва много често, повече от тукашните зали, защото срещу мен е Царевец и Лясковския манастир. Но сега имах лекция с първи курс туризъм в Пети корпус и се наложи друго да посочвам.
хана Хаджи Николи и някои други стари сгради по, по край река. Понеже не можем да представим всичко и аз съм най-малко този корифей претенционист, който ще си постави такава задача, реших да ви предложа една виртуална, разбира се, обиколка, културно-историческа обиколка по няколко обекта на не непременно най-забележителните паметници на Великотърновското културно-историческо наследство, но достатъчно интересни, за да бъдат обект както на внимание, така и на стремеж да бъдат опознати, дай Боже, реставрирани, защото някои от тях са в покаяващо състояние, и след това пожелавам го от сърце, дигитализирани и представени една много широка аудитория. Всъщност тук е място да подчертая нашето добро сътрудничество с всички институти на БАН, особено с този представен доцент Богданов. И това ни прави вече свръх или над великотърновски. Възможности на новите технологии, на дигитализацията, на това, което до сега те са направили покрай обектите на този велик българин, който виждаме, е сигурна предпоставка, че може и още. Най-малкото не всички негови произведения са дигитализирани. Да. Пък и не само негови. Би могло и още повече да се направи. Така че в това, което ще кажа и в това, което ще посоча като обекти, няма никаква злоумисъл и някакво предубеждение. Просто така реших, така ми хрумна. И понеже давам на самите си студенти да правят маршрути културно-туристически, реших веднъж и аз да пробвам да видим, дано изкарам 3,25 поне, по ваша преценка. Разбира се, като историк съм вървял по една хронология, която трябва да има, защото иначе разговор ще бъде много неорганизиран. И пак повтарям, той е виртуален. Вече като маршрут не издържа критика, ако прескачаме така от обект на обект. И понеже възраждането през 18 век е съмнително понятие, много се спори има ли го, няма ли го, макар че обекти на възрожденско наследство има още и тогава и на сега някой да оспори възрожденския смисъл и предназначение на Славно-Българска. Аз реших да почна от един обект, който стои и до днес твърдо край една река и който е свързан по много начини с възраждането. Това е Капиновския манастир. Аз съм отбелязал годината 1794 като начало за нашата разходка, защото в тази година, в този стар български манастир, за малко макар, макар и не са потвърдени при мен много сигурно тези данни, един възрастен и много опитен свещеник, вече овдовял, очаква с основание канонизирането и по-точно хиротонисването си за епископ. Това е възрастният вече поп Стойко Владиславов, събрал достатъчно много опит от досегашния си живот и премеждие, да може след само няколко години след епископския си период във Враца, да може да стигне до идеи за нашето бъдещо освобождение, които се оказват толкова витално, че даже пророчески. Защото в началото на 19 век, по времето, когато около него създава един кръг от дейци в Букурещ, той всъщност, без да иска или нарочно, но пророкува начина, по който българите ще получат свобода. Победна за Русия война срещу Турция, наше съучастие, степенуването е много важно, и в резултат от това мирен договор, в който има и автономия на България. Но преди да стигнем до тези политически отношения, и те не са предмет на нашия днешен разговор, думата е за Капиновския манастир, понеже част от вас познавам, други не. И много се притеснявам това да не обидя някой с моите писанки, които са, може би, неща, които повечето от вас знаят. Но пак ще кажа основни неща. Манастира е, както повечето възрожденски манастири, стар, средновековен манастир, който само е възстановен през Възраждането. Всъщност не са много манастирите, които са създадени през тази епоха. Мисля, че са най-много пет, а в нашия регион единственият, който може да посочим сигурност, това е Соколския манастир, който е изцяло на ново създание и няколко други вече не в нашия край. Повечето са стари средновековни, които са ограбени, разрушени през годините и с много голяма сила и национална енергия възстановени, даже не веднъж през епохата на Възраждане. Кога точно е създаден, дали при Константин Асен или при Иван Асен II, това за мен случай мисля, че не е толкова важно.
След този кратък престой на поп Стойко, бъдещия епископ Софрони, манастира продължава да бъде културно и духовно средище. Обновение някъде в началото на... Всъщност, средата на 30-те години се получава, може би случайно, но всички големи ставропигиални манастири, тогава са строени големите храмове. В Бачковския св. Никола и в Рилския, 34-37 е строен новия храм, става Богородица, в Троянския точно тогава се строи новия храм, Преображенския се строи 34-35-та, св. Никола, най-старата църква на Вароша, св. Николай всъщност. Тук имаме нов храм 35-та година. Вероятно е свързано не случайно с това спокойно време след бурните 10 години на 20-летието. Иническите бунтове, гръцкото въстание, войната 28-29-та и едно успокояване, при това на базата на вече известна стопанска възмога на българите, което веднага намира израз първо в най-лесно видимото и цивилизационно отличаващото ни от другите. Тук мисля, че в тази среда няма нужда да обяснявам какво значи православна национална идентичност тогава. Тя е всъщност всичката ни идентичност така. Днес малко трудно се разбира и затова е трудно се разбира голямото значение, иначе съжаление само декларативно на оня член в Търновската конституция, който постановява, че православието е господстващо изповедание. Останал така гол и незащитен, заради липсата на втория задължителен текст, който отпада, че прозелитизмът се запрещава. Но в това време, тези българи, може би не знаеш ти, че централният град на Търновско ще бъде толкова важен исторически център, просто са правили това, което смятат за важно, което са им внушили техните предци. Естествено, Капиновския манастир има и училище, едно от няколкото килийни училища в този край. Естествено, той е център и средоточие на много начинания антиосмански, няма да кажа революционни, защото някои от тях нямат непременно такъв заряд. Там се води и голямо сражение по време на Руско-турската война. Тоест, само този манастир дойде да вземе, като обект на дигитализация и представяне по модерен начин, около него може да се извърти цялата история на Възраждане. Че даже и на късно средно векове. Със създаването му, премеждията, които големия Софрони пред епископския си период, като един така, как да кажа, знак, че там нещо има да става. И разбира се, всички бисери в вътрешното му архитектурно и иконописно наследство, за което тук няма да говоря дълго. Интересни икони, параклиси, Съборната църква Св. Николай. Втората спирка в моя разказ и виртуален такъв поход е Плаковския манастир. Първо, защото е близо, второто е забравен, трето, защото има нужда, много има нужда от помощ. Той е един от епархийските манастири в окаяно състояние днес и ми се струва, че дай Боже да доживеем до това заветно признание Великотърновата европейска столица на културата, да можем и това свято място да изправим на крака, както подобава на един такъв величествен духовен център. Той също е средновековен манастир, възстановен е още през 15 век, обвеен е със стара слава, но някои текстове в интернет измислена, намерих, докато се робих. Как Льови Бозвели дълго посещавал, той завалият е на 9 години по този време. Също както казват, Софрони Врачански учил при... Той брат на Петър Берон учил при Софрони Врачански, той е една стотната година, Софрони умира 13-та, кога да е учил? Освен някакви дистанционни лекции е на Рофин. Това казвам не случайно и с никакъв конкретен укор, но трябва да се внимава много в нашата широка тематика на културното наследство. Има шарлатани в тази област. Не винаги съзнателно. Просто хора, които си измислят, преписват за нуждите на бизнеса туризъм, вкарват някакви текстове. Тук Миналевски, тук Пиводара, тук са наведени. Не, че нещо кой знае колко лошо. Аз не съм сигурен, има по-големи специалисти от тук, виждам черноризци, дали Света Богородица е свързана с Ефес. Не съм сигурен. Но тук се правят много сериозен бизнес от това.
И в този смисъл нямам нищо против, и като историк дори, да спрем да се препираме пред външни хора за Калановия пръстен и за погребението там. Това е работа на струк, исторически анализ, на такива вътрешно-академични спорове. Това не бива да се изкарва навън. Иначе, да, чисто академично добре, ама при толкова много доказателства, при толкова много необходимост, това не е голямо изнасилване на фактите, ако приемем, че е така. Със всичката условности може и да не е. Но постоянно да обезмисляме неща, които са възможност и потенциал, Търново да укрепи безспорно историческата си ценност, ми се струва вече намириса на нихилизъм. Тлаковския манастир естествено и най-вече е свързан с тази прословута за вера, която аз през годините нарекох българска, с много голямо основание, заради не неуважението ми към Велчо Панасов, а заради нескритото ми уважение към Георги Мамарчев. Защото за верата, показват моите анализи от поне 20 години, е организирана, ръководена, даже бих казал измислена от Георги Мамарчев. Той е опитният човек. Той е човек, който прави възстание веднага след Одринския мир. И просто нямаме документи. Аз търсих много отдавна, преди 20 години, още и в Силистра, и на други места, прибрали се ги руснаците. Той е воден в Одеса на разпити и много ги дразни, защото точно в момента, в когато се сключва един мир изгоден между Русия, Турция, Унгарски и Зиски договор, който отваря пробите руснаците, нашите правят възстание. И така доста, с извинение, неприятно за Русия и създава. Защото все пак българско, наистина, първото българско въстание, което реши на собствени сили, но има за цел да докара руснаците, да служат, които държат Силистра в това време. Та, за да не бъде Мамарчево-Велчева, което прилича малко на нещо по-сложно, аз мисля, че то нормално и правилно и ще се възпреме след време, може би след като мен не няма, защото българите не обичат живи авторитети. Ще се преме някой ден като българска завера. Плаковския манастир, който кандидатите често наричат Плашковски, е безспорен център, тихо място, надалеч от Търново, където се готвят планове, правят се някакви там приготовления и оттам тръгва трябва да се каже нещо като нашия революционен Смолни. И естествено, като такъв център, той пострадва много след разкриването на завераджиите, след покушаването на този плах опит, макар и организиран. Игумена отец Сергий, както вероятно знаете, пострадва тежко, макар и да не е усечен веднага и обесен, и завършва живота си, доколкото ми е известно, в Младишкия манастир. И там може да прескочим, защото Търновска епархия стига доста надалеч, но там като отиде пък трябва да се закачим за Свети Патрик и отидехме на другия край на Европа с паралелите между него и Кирил Методий. Светите брати Кирил Методий и Свети Патрик имат доста общи неща, които един наш колега, известен ентусиаст от Стара Загора, на времето беше подчертал. Иван Матев, мисля, че се казва. Възстановен манастира сравнително скоро, още през 1845 година при монах Софрони. И тук вече нещото, което мисля, че даже е дигитализирано, тази изключително хрумване на Колюфичето, вече доказан майстор след Свети Никола, 36-та година, да направи тези оригинални П-образни постройки. 26 метра кула в един манастир по склона на Балкана. Заради нея се струва най-малкото и за всички постройки на манастира той да бъде възстановен и показан в цялото достолепие. Още повече не е много далеч от Търново. Вписва се в един маршрут с други обекти. Да се надяваме, че доживеем такова време, когато той ще се радва на посетители и поклонници, не само на Илинден. Преображенския манастир е естествен следващ или някакъв пореден обект. Не защото виждаме колелото на живота, то случайно съвпадна с моята виртуална екскурзия, а защото е изключително важен духовен и център. Царски манастир, царен. Вчера се говорихме с професор Поп Константинов за техните разкопки неотдавна там. Скоро сравнително. За археолозите 20 години са автак, които са успели да изварят старата църква, стенописи от нея, дай Боже, те са запазени в музея нашия в Търново. Това, което го осродява с възраждането, безспорно е
пак свързано с този момент, 1834-5-6, когато големия майстор Дмитър Софелията е поканен да строи там, а всъщност се налага да довърши този строеж, неговия калфа, включения в заверата Никола Фичев, който, слава Богу, оцелява, т.е. не е разкрит и не е обесен като другите, то успява да завърши и този обект, след години да дострои и кулата, часовника и други неща, и Свети Никола и всички други обекти, които всички ние знаем него. Така че Кольо Фичето има и деца казва борническа жилка, макар че той никога не го е изтъквал, не е имал и време, следното морално след не се отива, но ние вярваме да беше го направил. Тук друга личност изпъква и понеже в дигитализацията културно наследство според мен никак не е зле, от време на време се показват лицата на епохата, с всичката им характеристика, каквито са имат части. Отец Зоотик, всъщност Зосим, е този, който движи възстановяването. Фермана и всички други неща, съдържането на средства, изграждането на храмовете, по-късното възстановяване и разширяване. Все пак в тази състава обител, освен Корофичето, който вече е доказан майстор след Свети Никола, работи за харизограф и племенника му Доспески. Винаги може там да се покаже висока класа на стенопис, на иконопис, на, казват някои барокови елементи в тази полукопана църквица. Кой както иска да го вижда, аз не съм художествен критик и изкуствовед. Но че това е един изключителен паметник на великотърновското културно наследство и при това национална светиня, защото след Иван Александър и семейството му, първата съпруга, той е обект на особено внимание от следващите български монаси. Александър I няма, бе да кажа право, прозелитистски дух няма, какъвто безспорно е, от какъвто обладан Фердинанд. Но не толкова заради тази униатска амбиция. Той може би е чувал разкази за царското величие и достолепие на святата обител край Търновата. В трудния преход от Русе, Стрена до Търново, обявяване на независимост, емоции, преживявания, царевец, манифеста, той не остава да обядва на 22 септември 1908 година в старата столица, където вероятно щяха да му постелят добра трапеза. Отиват Светона, Проложенския мастер, с монасите, с игумена, черкува се и там именува царската, царския му обяд. Първият царски обяд на новия цар Фердинанд е в Проложенската столица. И това е безпорно документирано от тогавашни спомени, вестници и така. Естествено, стигнем по хронология, а па и по естествени пътчета до храма Свети Николай, 1836 година. Завършен, 34-та започна от бившия вече калфа на Димитър Софелията, младия майстор, получил титлата си там, Никола Фичев. Понеже съм някакси лично свързан, в последните години моята дъщеря посещава неделното училище, което от 95-та година е възстановено там, тъй е славшен. Винаги е било много, как да кажа, тъжно даже, точно казано, като погледна седна листотеца в двора и спреказване, тази величествена сграда за онова време, па и за сега е голяма. Унези българи без Сорос, Фарос, европейски проекти, събрали сили, мишци, трудно време, когато има много и яки противници и османската власт и патриаршата, тък му предприема курс против всичко българско, чрез фанариоти и митрополити, събрали покани най-добрите майстори, някой да е най-добрите, Димитър Софелията и изградили този храм, който и с идеята да е по-високо от джамиите, да е най-високото място. И ние сега, като влизаш още в него, виждаш и целият фриз е паднал. Лошо е човек като мен да го кажеш, че казвам, ти не си заместник ректор, що не отделиш някой лев, що не направиш инициативен комитет. Мишто се надявам, че спечелим приза Културна столица на Европа
и ще бъде само да не го оправя, преди да дойдат гости. Полуна шега го казвам, всъщност това е и самокритика, защото бих могъл и аз да го направя това инициативен комитет, ама не е добре. Нали сме в собствена ушки държава и би трябвало да това да е първата ни грижа. Тези знаци на миналото, които са държавни знаци, там се събират депутатите преди да влязат да правят конституция. В този храм именно и в училището към него. То от всякъде е знак, паметник. На култура, на величие, на православна идентичност. Там се формират партиите въобще. Само по половин процент от издръжката субсидията партийната бяха дали, защото там е родният дом. Там се скарват за първ път либерали и се наричат така. Превратно. Те не са никакви либерали. Те са радикали и либерали. Каква е църквата, трикорена базилика, какви размери, мисля, че ви без да ви казвам, знаете, че там има училище, че той е много сериозен просветен център, че Никола Златарски е свързан с училището, че Левски е посещавал този важен обект. Направихме един филм преди години за Левски и много важен акцент в него беше всичко свързано с него, с Търново и с Свети Николай. Камбанарията също от преди освобождението 72-та, както обикновено отделно от църквата. И храма, Свети Евтимий, храма, практиса, който е забележителен и ще се остане единствения, докато не осветим официално нашия университетски храм със същия патрон. Света Марина е следващия обект. Храма Света Марина в Търново по една сантиментална причина. Преди години академик Иван Радев възложи на няколко души да напишат книги за отделни търновски храмове. Аз бях заместник декан на историко-юридическия факултет и с присъщата на по-младите приех тази задача, събрах материали, но и до днес оставам длъжник и не съм написал книгата. И си признавам този грях. Дано да имам някога време, след свърши мандата. Защото много интересен храм, оспорвано авторството на Корифичето, а мисля, че има достатъчно доказателства за това. Историята на този крайен квартал, на хората събрали пари, помолили, кой най-добри естествено. Училището към храма, познатата съдба на сградите след земетресението 1913-та, дълго време накрая събаряне и изграждане на нов храм и на камбанария вече към него. Богатството от икони, което съдържа Света Марина. И най-малкото това, че той доскоро беше последния. Как да кажа се, посока се не сбъркам. Най-западният. Западна посока последния. Не, сега вече, слава Богу, имаме и други православни храмове в тази посока. Аз лично бях много изненадан, когато, понеже живея наблизо и посещавам често този храм, когато пише книгата си за Климент Бърнински и Търновски. И от дума на дума с тогавашния свещеник и помощниците му, помоля ги за стари църковни книги, да не биде някакви приписки от времето, когато Климент е бил владика. И те ми варят един печат, аз съм го публикувал в книгата си за Климент, неговия печат личен, който никъде другаде на него. Има много богат архив в нашия държавен архив в Търново, на стари църковни документи, фонд 105, обаче там го намерих. И това много ме зарадва. Така че не се знае от коя църковна изба каква реликва може да излезе. Дори само за това се струва всичко, което днес имаме, да бъде дигитализирано, да бъде, как се казва, подредено и показано чисто документално, ако ще. Пък всеки специалист от негова цигледна точка, един изкуствовед, друг иконограф, трети друг, може да го гледа и да си прави изводи. Училището към храма Света Марина става основа на известното по-късно читалище Искра. Тоест, винаги ще бъде свързани. Това е една голяма забележителност на нашето възраждане. Двора на църквата всичко духовно расте. И тази традиция за малко да стане практика в новата българска държава, в третата, в първия проект за конституция, единствения български проект, се предлага Министерството на образованието да отговаря за изповеданието. Или обратно, Министерството на изповеданието да отговаря за образованието, както е възложенската традиция.
Нашите обаче големи патриоти учредители, е там в друг един обект на Кодефичното понаха събрание, решават, че е много по-целесообразно изповеданията да отидат на външните работи, защото според един друг текст, който те са изфабрикували в патриотично опиянение, нашата църковна област щяла да бъде управлявана от едно началство, което е да бъде той, където е да се намира. Отначало пише началство, после става съдисна, след като се обаждат нашите архиви да говорим от Кримен. И така си въобразяват те, като повечето национални въображения, че където и да е Изарх Йосиф, в Пловдив, в Цариград, той ще може да управлява цялата църква. Като дори не си дава сметка, че части от нея, частите от Доростово-Черненска и Варенско-Бесславска епархии, които стават в Румъния, няма никакъв шанс да бъдат запазени, защото политически принадлежат към друга държава, която не е схизматична като нас и чието държавни управители, пак, че много изчакват една година, някъде към 79-та румънците спрашват местен техен вътре. А пък българите, управляващи епархиите, попаднали в сръбската държава, направо се изгонват нашите хора. На момента, 78-та година, статията върши. Как ще го вземеш това нещо от съседните държави и ще го управляваш с нашия Свети Синод? А как ще пусне султана нашите владици да ходят в Цариград, княжески предвид, и да управляват Македония и Тракия под неговия нос? И обратно, екзарха да отиде Словия, да управлява неговите. Така че, не, случайно съм написал един такъв каква статия, че член е мъртво роден и заради него изповеданията отиват към външно министерство. А титуляра на външно министерство обикновено е дипломат или човек, който това ма е работата. И те оставят много назад. Това е друга моя тема, казвам го тук, защото много е характерен случай. В двора на църквата, училището. Вързани като спътна връзка. И ние разваряме се услужението една такава стара традиция, която няма добри последствия. Мисля си, че и днес е време, ама чак толкова футуристично, чак няма да поглеждам, да се свърже духовността по един естествен начин. Преминаваме както и като Софийско натам. И да покажем малко светски обекти. Безспорно най-представителният, този, който се вижда, докато не се издигна паметника на Стамболов пред него и новата поща, преди това, където да виждаш Търново, първото, което ще видиш, са онези кубилички на Кольовичето на хана Хаджи Никой. И 1858 година, току свършила една война, в която българите не участват, не са и много потърпевши, най-много да получат национални поръчки. И един богат, но родолюбив българин си поръчал складове да му направи най-добрия архитект и строител. Това е първоначалното поне. Кольо Минчев. Кой каже Кольо Минчев, има да се чудите кой той е. Но като кажем Хаджи Николин Минчевоглу, вече има такъв, как да кажа, унес през възраждането. По-авторитетните ни люди, по разни причини, да се украсяват имената или направо да ги сменят. Къде Гъндю, къде Гаврил? Стою, много име. Там Александър, още по-хубаво. Бейоглу има предвид. Единственият българин кандидат за княз, Александър Екзан, който дял Славейков така характерно за нрава на българите тогава усмива, че не може да бъде княз. И в случая Хаджи Николин Минчевоглу, да не го сега закачаме за името, е типичен представител на това хем динамично развиващо съсловие, забогатяващо с труда си и с гъвкавата си мисъл и възползващ се от най-доброто, което може да предложи тази голяма империя все пак. Хем достатъчно родолюбив, да не покани западни фирми да му строят хан, а най-добрият български майстор, неговите работници. Така издига той хана Хаджи Николи, който толкова години беше проблем за нас да му се намери нов собственик и да го, как се казва сега, социализираме. Мисля, че в момента стои добре, защото имаше и други идеи там да се прави нещо. Нямаше да прилича много на този квартал. Изключителна сграда. Аз си спомням времето, когато покойният доцент Николай Колев ни водеше като студенти първи курс в етнографския тогава музей. И до днес си мисля, че нищо, че в момента друг тип заведение, там би могъл да стои един кът.
такъв... обърнат към тази част от нашето народ. То върви много из чершията, се връзва и с това, което тя показва. Стига, разбира се, новите собственици да имат желание. Или да им бъде подсказано много елегантно, че това може да стане и да им води повече клиенти в обекта. Ханове в Търново много. Винаги съм се чувал на тази статистика, 70 хана. Но те не са чак всички толкова големи, колкото този. Но това е една от сградите, която е, бих казал, българизирана. Защото не е наш феномен, не е наш Керван Сарай, не е наше изобретение. Но една от обществените сгради на Възраждането, заради което може да прави цял проект. Ханове, Пловдив, Карлово, Търново, спокойно може да бъде обект на дигитализация, на представяне на множество културно-туристически маршрути. Но нашия хан на Хаджи Николи безспорно е първенец от много гледни точки. Един храм, който се служава в същата околност да се погледне по нов начин е, разбира се, храма Св. Кирил и Методий, строен в началото на 60-те години, пак от Колюпичето. Заради култа, който наистина тогава има един феномен, който скоро, не, сравнително скоро ми дойде на ум, как от светското честване на Кирил и Методий се възстановява или подбужда църковното уважение към тези светци. Не знам дали съм прав, тук има достатъчно много благослови, но аз като изследовател на Възраждането съм установил, че след едно ранно честване, което много обича чуменци да изтъква, второто десетилетие на 19 век имало някакво честване в Шумен на Кирил и Методий, има до там. След това всички знаем, 51-а година, когато след създаването на Пловдивското класно училище, Найденгеров, Йоакин Груев, подемат инициативата 1851 година. И от тогава, слава Богу, до ден днешен тя не е прекъсвала и това е най-българския ден. Сега ще отекча, може би, аудиторията с моите стари приказки, ама това е за мен националният ден на българите. С всичките много важни особености на пълния член. Защото какво ни предлага като ценност Сан Стефано или който да е друг празник от последните 120 години? Събитие от 120 години с времева неустойчивост. Днешните българи и тези от преди 120 години може да ги излъжиш, че това се е случило, защото е виртуалност. В тези си граници такава държава никога не е имало Сан Стефанско. Руските войски стигат до Лъджене, днешно Велинградско, Пловдив, Одрин. Кавала ли? Охрид ли? Да, те са само на карта. Това не се е случило. След него има друг договор. Какво ние честваме се с нашата амбиция, нашата представа как би могло да изглежда българското нещо. При това в него няма няколко български епархии, признати за български от султана от великите си. И тук е персонален идеал, не може да бъде в никакъв случай. Да оставим на страна най-щекотливата част за руската окупация. Дори без това. А вътре в това княжество два големи града, Шумен и Варна, окупирани от турците. И колко по-безпроблемно е значението и ценностния смисъл на честването на 11 или 24 май като български национален празник. Какво поднася едното, какво носи друго? Едното е на 10 века, едното е заради това, заради което Европа изкриви на ината и вкара кирилицата в обръщение, има евро. И всички други превод на книги, нали, те сега казват, не Кирил, той е учениците, добре бе, то е едно и също. Добре, дай съм склонен, ако някой чак толкова много се формализира да не е този ден ми на седмочисленици. Хубаво, добре, но това смисъл е този. Че тази ценностна вълна, която съдържа делото на Кирил и Методий и учениците им, има стойност извечна. Тя може да се чества от българите тук, от българите в Канада, от тъщаме в Бесарабия, от българите в Охрид, Тетово, от българските турци тук, защото и те пишат на кирилица. А как ще честват 3 март в Смолен, в днешната българска държава, като той остава в Турция? Мълчат. Затова си мисля, че понеже от 50-51 почва светското честване на Кирил и Методий и делото им, и то много силно нараства през годините, като че църквата вторично е повлияна от тази светска вълна и почва, може би греше, повече да почита равноапостолните братя и тяхното дело. И знаете каква икона имаме в Трявна, мисля, около която Боздар Димитров да е жив и здрав и да не угасва неговия величия патриотизъм,
измайстори версията, че били агенти на княз Борис. Кирил Методий в Преслав. И пред Преслав. Те заварите не са стъпвали там. Не са го и виждали. Защото и двамата са покойници, да, и двамата в 85-та умира Методий, 93-та къде. Но авторската идея е много ясна. Преслав, новата българска държава, новата вълна на българска цивилизация е свързана с тези хора, с тяхното дело. Симеон го е казал, баща му, кои сме ние, дето ще отречем тази величествена цивилизационна мисия. А изглеждаше го, защото се отказах да споря с разговора интелектуалски, а пък дебата върви по фейсбукарски, анонимно, хакерско, наплевателски. Нали, този национален клас. Е, отказвам. На такова ниво не може да се води такъв дебат. Нека да честваме 3 март, нека почитаме всичко свързано с него, нека да си мислим, че това, което начертано там се е случило, ако това ще ни доведе повече самочувствие национално, сигурно съмнявам. Иначе храма мисля, че е известен, сравнително добре реставриран, вторично осветен и тук още една грешка да изправя като пореден цели историк все пак. Не от Иларион Макариополски, от Иларион Търновски. Какъв е това неофит Крицки, Иларион Крицки? Що ме Търновски митрополит, не може да е Крицки. Бил някога. Айде той да го оставим гръка. Иларион Макариополски, след 72-а е Иларион Търновски. Както няма такова чудо Методий Кусевич. Това е първият Старозагорски митрополит. Аз Стара Загора не мога да убедя 20 години да го почитам както трябва, да го наричат Методий Старозагорски. Не знам дали е голяма грешка и дали сигурен съм, че съм прав. Той мисля, че няма как да. Изглежда дребно, ама за нас, защото сме тук и сме си домашни. Но отвънка изглежда страшно ми трябва. А като тръгнеш да се доказваш като европейски феномен или някакъв друг наш балкански, хората гледат прецизно нещата. Представете ли си как отвън изглежда нашата штура идея? 20 години следваме централния площад, столицата Батенберг. И то няма такъв мяс. Той си казва Александър I. Така е избран, така е наричан, за това са официалните данни. Фердинанд I, Борис III, Симеон II. Има Крум Дудов, се казва. Батенберг е родово име. И сега преминуваха го. По времето на предния президент, преминуваха го и пак се е обявява на площад Александър I, скоби Батенберг, ще има еди какво си. Някой да се заблуди, нали? Кой ли ще е той Александър I? Търновския митрополит Иларион, бивш макариополски епископ, освещава храма в 72 година, след като вече си имаме протодържавата Българска екзархия и същия той ветеран и титан на църковните борби, ще направи други важни стъпки в Търновска епархия, като например, дали това е следващия обект, освещаването или откриването на първото богословско училище в Петропавловския манастир, но нека да се отклоним малко от Търново, за да няма някой да не каже, че само се вторачваме тук. Думата ми е за едно леко виртуално отклонение към Дунава, за да не забравим за храма Света Троица, Свищов, който също е строен по волеизявлението и издивението на местни българи, дарители, събрали почти половин милион гроша. Поканили отново най-добрия майстор на хорографичето, който успява за около 2 години, въпреки превратностите тогава свързани с четите, които нямат, и едната от които точно там, на Филип Тотя, да направят този храм с изключителна осанка, величествена, внушителна, хем нашенска, хем европейска, някой намира даже барокови кирки там. И вече, като влиза в обществено обращение, да кажа този храм, заживява българския живот. И са пълни историческите обзори за него с това кой там служил, кого нападнали, как Александър II там именно се черкова като стъпва на българския бряг, дарява 6 камбани и както се прилича на цар-освободител. След това там е първото срамно посегателство върху български митрополит на 50-лица, когато Климент Търновски държи слово прилично за сана му и за службата, но стамбуловите другари намират в него нещо нередно, да го обвиняват, да става един мирянин, да спори с митрополита в църква. Все наследство от тази дългогодишна 40-летна църковна борба, в която българите много привикнаха лесно да свалят владици. И не отвикнаха. Най-големите им признати големи държавници
сами ги подтикваха към това. Като, както пише брат му Стамбулов, извернахме владиката. Извернахме владиката и пише веднага телеграма Стамбулов. Така, много хубаво, а сега го изкарайте из Търново, защото той е голям авторитет. И тук виж дошли и му направили овации. И от тук до митрополитския, в той ние където сега, ми на старата църква, в Петропавловския манастир и там построва охрана. Издергане. Така че Света Троица е обект изключителен. Тъй както дряновските църкви, на които аз много неща не споменавам, защо не тези селски църкви, които селски ама, нито храма в Дебелец, нито в Горна Липница, нито в Изчери, както казват местните, могат да бъдат подценявани. Той никъде не е делил произведенията си на такива за селско предназначение и такива за градско. Свети Спас по-скоро е ниска църква, но нищо не знаем, защото руини. Ако там пък се предложи някаква компютърна възстановка и чрез дигитализация основите се направи напълно е възможно, и с парите, които Европа ще ни даде, като стане в столица, и възстанови Свети Спас между Конака, Окръжна библиотека и не икономическия техникум, ами другата църква голяма с въртящите колони. И ето ви само в едно пространство от 50 метра, три обекта на един изключителен гений. Стигаме естествено до Лясковския манастир Св. Петропавел, който също е свързан с втората държава, може би даже с самото възстание. Изобщо там славата на революционното присъствие е силно подчертана. Вероятно знаете камъчето на входа, Марино възстание, Първо Търновско, Второ Търновско, Хаджи Ставра Елбуна, Дядо Никола, Брапа, де, хронологията. Няма да кажа нищо. Със сигурност обаче Дядо Николовото възстание е тръгвало там, макар че от 200-та души, които той кани на Вещага да дойдат, идват 13. И юли месец 56-та, вероятно защото войната е свършила, всички знаят, че е свършила с неуспех за Русия. Пак, че идват и 13. Помислиш, ако днешно време да поканиш някого някъде, за революционна чета, 13 души група в Фейсбук не може да направиш. Но не, българи са други. И Хаджи Ставра Елбуна е свързана там, има достатъчно доказателства. И безспорно, че духовният бисер на този манастир в времето, за което аз говоря, е това изключително добре замислено и няколко години действащо широк хуманитарен профил училище, което не знам защо се мъчат местните да изкарат академия, семинария, богословство, на това си е замислено като училище за добре подготвени свещеници и монаси, но не сам. Недю Жеков, първите учители, след това особено Климент, когато става ректор, а той става в условията най-голяма разруха след войната, Дондуков лично го предлага, епископ Климент, и да управлява епархията, и да ръководи училище. И големи проблеми. Но изключително много място, разруха, няма, там учениците живеят там, там се хранят, там спът, проблеми, момчетия и така. И там се излезе, трябва да не пропусна някой. Но много големи имена. Васил Златарски, Петър Ников, Димитър Цухлев, Йордан Трифонов, който е автор на няколко исторически анализа. Професор Бенио Цонев. Все хора, които не винаги са ставали свещеници, но са заразени от този изключителен план на първите учители в това училище и ги го пренасят във времето на своите битвици. Жалко е наистина да се признае, но е факт, че Петропавловската семинария е закрита с едно изречение указ на Стамбулов като профрегент, веднага, що он взима цялата власт в ръцете си 86-та година. Закрива се Петропавловска семинария. Точка. Класовете и ще се предадат, ама много условно е казано, към Търновското класно училище. Аз затова се опитвам тук да аргументирам допълнително нуждата от възстановяване на хуманитарната ни гимназия, защото горните класове някога Стамбулов ги взима от Петропавловска семинария и ги дава ушким с идеята, че който иска да учи за свещеник, ще го направи като факултатив след гимназията в Търново. Но при положение, че той взима пари пред държавните разклати тогава, колкото селски начален учител, кой ще иска детето му да учи, след като може да бъде среден чиновник, да учи за свещеник по тази причина, чисто материално. Толкова за Петропавловския манастир, защото всички знаем какво, що, как там. Всъщност църквицата сега е нова, всичко построено там,
е от по-ново време след земетресението и големите поражения, които то нанася. И пак се връщаме един следски обект, за да включим в анализа и битността ми на председател на местния клон на Съюза на учените. Шегувам се, разбира се, обектът не случайно пак е на политическо, става дума за къщата с мамунката, която е построена малко преди Кримската война, поръчка на един богат българин. Изключителен дом, изключителен обект. Има една стая отдолу на първи етаж с купол на куполен таван, в която и главата болище ми е. Когато бяха дали на времето търговски обект, но не се получаваше. След голямата реставрация от НИПК, извършена на 70-те години, под ръководството на архитект Теофило по-дългости, от 77 година до ден днешен тя е била и е само дом на учените в Търново. С много усилия моите предшественици са успели да откупят този дом. Той е собственост на Съюза на учените и дано да го опазим като такъв, защото той е знаков обект и много му приляга именно такъв да бъде. Искрено се надявам, споделяйки с вас, да можем да опазим този хубав памет на Колефичето и на Старо Търново изобщо. Къщата с мамунката на Никола Койов. Читалище Надежда може да не е първото читалище, тъй като се бият три града постоянно, кое е по-първо, 56-та, дали Лом, дали Свещов, дали Шумен, но е с три велики народни събрания. Няма друго такова в целия свят, даже и в България. И е изключителен културен център, създаден също с много любов, с голям недоимък от начало към Свети Никола, след това в частен дом. Помага първия княз Александър и някои други търновци, Стефан Стамбулов също, да се започне строителство нова сграда след освобождението. И понеже е нова, просторна, с голям и единственото читалище с голям театрален салон, тук се провеждат събранията, великите, които избират княз 1886-87, тук се е Кълне Фердинанд, след това тук се променя конституцията и затова Климент е отстранен, да не пречи, 1993 година и се променя този член 38 цивилизационно заложен в конституцията, че всеки княз трябва да е православен. Тоест, княза може да не е, но всеки пръстонаследник трябва да е с народа си, доколкото предния член се казва, че българите признават православието господстващо изповедание. И тъй като условията на княжеската избраница не е, ами на баща и на папата са децата от този брак да са католици като родителите, а Стамбулов и без друго иска да променя конституцията, е наложено такова изменение, което наистина не се приема добре. Гласуване от тези депутати, които са мнозинство в събранието, но не се приема цялото общество. Ако имаше днешните възможности за протест, сигурно би ги изразил. Стоилов пише в личния си профил, в дневника си. Ние каза, гоним униятки в Македония, пък ги правим на двореца. Само че това до никъде не довежда, това е просто един протест. Всъщност довежда. Този същия голям българин Стоилов, ако и да е масон, ако и да учи Робърт Колеж, след две години, като се миропомаши княза по православен обряд, ще напише най-големия ми ден. Той, дето уж западен възпитане. Де да имаше повече стоиловци днес. През сълзи, през изнудване, Фердинанд, откакто се връща Климент от царя и му казва, единственото условие на Николай е да миропомажеш княза и да го върнеш православната цивилизация. Като разпънат на кръст Фердинанд. Защото всичките му роднини, барабар с младата му жена, майката, тъста и папата му казват умната. Аз си посмял, свърши с тебе католицизма. Ма много му се управлява. А пък бъдещето на управлението в България минава през миропомазване. За да признае Николай, да станеш управител на Румелията, признай султана и всички велики сили. И, както знаете, на хубавия християнски празник Светения Господне, на 2 февруари 1996, е извършен този обред. Независимо от това, че сега мастити, богослови, съвременни историци на църквата ни внушават как Борис всъщност бил вътрешно раздвоен и повече католик. Той официално е православен християнин. Миропомазание и заради това Русия признава Фердинанд и така връща, частично връща, любезното си отношение към нас. Никога повече няма да бъде също. Не знам дали е голям, но за мен е голям успех, защото Климент показва едно истинско служение на народ и на държава. Гонен от Фердинанд Стамбулов, в
в името на княза осъден на вечно заточение и пратен в Глазовския манастир. Излиза от там, отръсква се, казва, нищо лошо няма да кажа за тях и го пращат на мисия да моли да бъде признат неговият преследвач. Отива в частен разговор с царя, го убеждава, даже го излъгва, буквално му казва, аз съм говорил с Фердинанд, няма проблеми. Той казва, ако това е условието, няма проблем. И това е многократно потвърдено от дипломатически документи от дневника на Николай. Той затова така бързо склонява. И на той отгоре да ми се каже, някъде бяха писали скоро пак в безбройния ни необятния интернет, че било свързано убийството на Фердинанд с делегацията на Климент в Русия. Той като разбира за това, се прекръства и казва, срам, голям срам, да не убиват премиерите на улица. Стамбулов дед го и гонил, ама преди това го и благославил. И наистина е срам. И наистина улицата има стража, има се обърнали към на другата страна. Кой ли ще е поръчителя на това убийство? На улица Раковска пред Юнион клуб. Няма как да е Климент, който тогава е в Петербург, се среща с царя. Та, виждате ли как търновските маршрути водят все до държавната история, до най-важните моменти от нея? Някакси внедрено държавничеството в този царствен град от памти века и ние нямаме нито възможност, нито право да изкореним тази червена нишка. Ще бъде най-добре само да я укрепваме, да я позлатим, ако може, и да я покажем на света. Така че читалище Надежда до 911. Значи моят хоризонт, като че ли, стигна пределната си точка. От 1794 поп Стойко в Капиловския манастир до Петото Великоно събрание, което съдбовно променя конституцията, като дава право на назначаването от княза вече цар. Правителството да сключва тайни договори и ни отваря причините за всички изгоди в следващите 6 години войни, заради които и днес те не теглим. Но кой е казал, че от историята следват само положителни емоции и приятни преживявания? За цялата дейност на читалището няма да говоря, но тя, цялото читалище, като културно-историческо наследство и обект, с духовната си част, е един феномен, достоен за изучаване, представяне, дигитализиране, всичко свързано с него. Даже дейността му през последните години, мъчителни за читалището у нас след 10 ноември. Те едва оцеляваха, ако изобщо още има такива, които се занимават с читалищна дейност, а не с амбулантна дърва. И разбира се, завършваме с конака, построен през 1972 година от същия велик майстор, този път поканен от самите управляващи османци, в който за зла и добра участ да се хвалим ние после ето Карам Левски и именно тук е разпознат. Моите уважения към откривателските амбиции и желание на пресата, не само жълтата, да показва някакви исторически новости по цели страници, реклама. Сега имам някаква книга за Левски на някакъв автор, който не познавам, който програмя света, че не бе, остави ги историците, нищо не знаят. Поп Кръстю е, аз имам световни доказателства. Ми не е. И не е защото ние не искаме да не е и да ни петним църквата, а защото наистина няма доказателства достатъчно да го уличат такова тежко злодеяние. Толкова. Нищо повече не казва историческата наука. Но като няма доказателства, как ще хвали вина? Историка нито е прокурор, нито е адвокат. За това, че е било управление турско, българско, сигурно всички знаят. За това, че сега е музей и така. Надали знаете, че първите канцелари на нашия университет са там. И аз като историк на университета без искам попаднах такива документи. В самото начало, малко преди да почне учебния процес и тук да пристроят тези бивши трудови казарми, една канцелария там е оборудвана за помощник ректора покойния Стефан Марков и за първия ректор Белочерковчини на Александър Бурмов. С една пишеща машина и малко канцеларски материали. Та и университета е минал оттам. И разбира се, забележителният феномен на края на всичко, учителното събрание, което се провежда там, на същите тези пейки без облегалки, подобни на първо образа на парламента, английския парламент, който няма много място да се изревиш и да четеш вестници, на което е направено за дебат, за политически спор и за отстояване на идеи и позиции. Впрочем, в наше събрание това 100% се е случило. Добре, че е здрав конак, значи страстите са били много силни.
но издържат, като Белинския мост. Така че много знаков паметник, независимо от това, че е разрушен, че това огнетресението е възстановен 96-та, доколкото знам. Този вид на конака, доколкото аз имам представа и мога да кажа, е много представително копия на първоначалния образ и стои добре в Търново. Не случайно големи събития се случват там. Последното Велико народно събрание започна там, беше много тържество на нас. Имах щастието като асистент на 2 месеца да бъда и да видя моя учител тогава, покойния професор Петър Горанов, да рамбафа пръст, също като на нас едно време на студенти, на депутатите, ми казват, каква конституция трябва да направят. Хубаво беше. Казвам го. Какво се направи? Ще видим тепърво, като минат много години. Изобщо за тази конституция, за нашето съвреме, оценки е рано да се дават. Така че конака е от правна точка и назад към миналото, и напред към бъдещето, защото още стои, дай Боже да го има, защото е един музей с прекрасна експозиция, в който мисля най-малко там, понеже има повече място, би могъл да се обособи вече един кът колифически. Той заслужава това много. И докато древности не са се усетили, ако не са го направили, на най-над на нас, търновските граждани днес най-неприятно да го оценим. Не знам доколко успешно е тази социализация, която видях на снимките. Аз живея в тази махала, живея съвсем наблизо до сегашния гроб на майстора. От една страна, но не знам така ще получава богословски факултет, като че не е добре, че край него минават деца постоянно. Дори това, че падат топки за тоградата, не е чак толкова страшно, но от друга страна това се пак са старите гробища и в момента парк. Хубаво е, поне че мястото е ясно обозначено, добре оградено и децата всеки момент може да опитат майка си и баща си да който с опитат. Въпросът е да има достатъчно информирани родители, да знаят какво да кажат. Защото освен него там се и други велики хора, Христо Иванов Големия, Добрил Великов, които са заблизителни имена на епохата. Така, разходката може да продължи с още много обекти. Нищо ли казахме за Исихазма, а той е изключително търновско достояние, как да има и византийски контекст. И ето ви духовен продукт, духовно културно наследство. Що да не отиде към Килифарево, да търсим там на Скорен. Тоест, пътища много, необятно е велико търновско културно наследство. На нас се пада честта да го пазим, но и показваме на света. И без да се гордеем, нали, не църковно това, да не се чувстваме, така да кажем, малоценни, минавайки всеки ден покрай него, без да го забелязваме. Благодаря за внимание.